поглед към политическия терен. Доцент Милен Любенов и Цветанка Андреева са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Радвам се да ви видя. Да започнем вчера от този пореден сблъсък, който наблюдавахме между президента Румен Радев и Делян Пеевски. Беше споменат и Росен Плевнелиев като негов предшественик по отношение на исканите оставки и от двамата на ръководството на военновъздушните сили, на генерал Петров и генерал Русев. Това всъщност стана причина за поредния сблъсък между Радев и Пеевски в случая. Пак казвам, спомена и Росен Плевнелиев като част от тези искания. Вижте, не за първи път президента Радев използва военните, така, за своите политически цели, между другото. Той управляваше чрез военни и служебните му премиери и министрите на отбраната. Има много силна връзка с базата граф Игнатиев. Аз се сетих специално за бунта, който беше 2017-та в тази база, ако си помните. Пилотите обявиха, че няма да летат. Радев имаше връзка с този бунт, така че той експлоатира тази тема. Иначе, нека да кажа, че не се съмнявам в искрената му съпричастност към случилата се трагедия. Нали, това са хора от едно тесто. Така че тук чисто човешки план нямам съмнение. Но потребата за политически цели, особено пакетирането... Точно това призова всъщност, да не се допускат самозвани с политически уклон да коментират трагедията. Така е, но той самия експлоатира военните и темата за военните. Още повече Делян Пеевски изкара Румен Радев на това дискурсивно поле, в което някакси разграничителната линия тръгна по геополитическото разделение. Той го обвинява именно в това, в проруска позиция. Пакетирайки Делян Пеев и Росен Плевнелиев в като контрапункт на себе си, всъщност самия президент Радев влезе в този дискурс, който Делян Пеевски непрекъснато го обвинява за връзки с Кремъл, за проруско влияние. Така че това е едно идеологическо напрежение, което според мен ще има своето развитие. Няма да спре сега. Доцент Любенов, какво е вашето мнение? Само ще дам един конкретен цитат, който направи впечатление за този остър сблъсък. Радев каза така, цитирам: кой иска оставките на генерал Петров, на генерал Русев и така нататък? Кой? Делян Пеевски. Чух, че е бившият президент Плевнелиев, който аз не коментирам. Когато Пеевски и Плевнелиев дадат толкова от себе си на България, колкото са дали генерал Петров и генерал Русев, а не за своя бизнес. Когато Пеевски и Плевнелиев рискуват живота си толкова за България, колкото въпросните двама генерали, нека да им искат оставките. Тази стъпка на риторика грешка ли е в комуникацията или, напротив, по-скоро ще натрупа дивиденд за президента Радев? Не, аз не мисля, че от тази ситуация може да натрупа дивиденд, който иде. Защото това за пореден път показва проблемите в българската армия, конкретно в военновъздушните сили. Защото това за колко, за две или за три години е втори такъв сериозен инцидент. За съжаление обаче изглежда, че политиците и ръководството на армията не са направили изводи от гледна точка на натрупани грешки, така че да бъдат избегнати подобни инциденти. Иначе конкретно за това напрежение, това не е нещо ново, нещо необичайно. И то е част и от предизборната кампания. Пеевски, така, той се опитва да се позиционира в една различна светлина през последните няколко години, особено след като Съединените щати му наложиха санкции по глобалния закон Магнитски. В момента той се изявява като най-големия евроатлантик в страната. Нещо, което, разбира се, е една поза, с която едва ли може да заблуди широката публика. Госпожо Андреева, вие съгласна ли сте тук с доцент Иванов по отношение на това позициониране? И въпросът ми е в контекста на вчерашен анализ, непосредствено след това изявление, че всъщност доцент Буруджиев го каза, грешка е Румен Радев да слиза на полето на активната политика и да отговаря, т.е. да влиза в пряк, макар и задочен диалог с Делян Пеевски. Вижте, това е грешка от гледна точка на това, че Румен Радев е институция. Той е президент, не е политик. Но тъй като той има чисто политическа стратегия на поведение с политически цели, и през двата му мандата се говори за негов политически проект, той разгръща
подобно бъдеще като усещане, той се държи като политик и в този смисъл той наистина среща контрапункт лицето на Делян Пеевски, който при се така спорната си репутация говори на езика на голяма част от електората, който е проевроатлантически и който, между другото, иска да чуе основателна критика срещу президента Радев. Защо другите не я изричат? Това е техен проблем. Нали, Делян Пеевски не им взема функциите, той просто говори по този начин. Наистина, контекстът вече е друг, политиката е различна, някакси всички се променят. Никой не може да остане в онази 2020 година на революция. Така че в този смисъл обстоятелствата са нови. Все повече президента върви като алтернатива, която политическа алтернатива, която зрее пред очите ни и се разраства. Според мен голямата промяна, която се очаква така след политическата криза, е свързана по-скоро с алтернативата Румен Радев да поеме управлението. Виждате обръщането на БСП, затоплянето на отношенията с президента. Е нещо, което между другото е естествено. Все пак той идва от средите на БСП и издигнат за президент от тях. Риториката на Възраждане, Има такъв народ като така с заявки за президента. Виждате, че се образува едно голямо поле, което в момента, в който десните, демократите, евроатлантиците, както и да ги наречем, ако не могат да се сглобят, както сами те наричат процеса си на обединяване, то тогава алтернативата е пред очите ни за бъдеще, краткосрочно. Доцент Любенов, извинявайте за лапсуса преди малко, че ми нарекал доцент Иванов, но вчера доцент Милен Иванов ми беше на гости и заради това. Да, доцент Любенов, тук само искам да добавя нещо, че вчера излезе информацията. Кузман Илиев е регистрирал нова формация «България може». Там в редиците е и лицето на Александър Маринов, професор Александър Маринов, който беше бивш председател на стратегическия съвет при президента. Изненада ли е това за вас и всъщност появата на нови формации, го казвам без да натоварвам с негативна или положителна конотация, появата на един или друг политически субект, има ли място и има ли наистина ниша на следващите избори на фона на тази объркана политическа картина в момента? Определено има ниша в политическото пространство, както в левия спектър, така и в дясното политическо пространство, защото очевидно е, че доверието към настоящите политически партии е много ниско, да, с оглед и на избирателната активност, която наблюдавахме на последните парламентарни избори. Вероятно на тези парламентарни избори избирателната активност ще бъде още по-ниска. Така че поле за и пространство за нови играчи политически винаги има. Въпросът е на каква основа стъпват те, какъв тип формации са това, дали ще опитват да изграждат своите партии в активен диалог с гражданите, така че да се получи една устойчива структура, или както до сега винаги е ставало, партии се създават отгоре надолу, около конкретни политически фигури и след това виждаме колко бързо губят подкрепа, оставайки капсулирани и лидерски сами по себе си. Така че поле за нови играчи има и най-вероятно, ако тази фрагментирана партийна система се запази, а най-вероятно ще се запази в следващия парламент, това ще означава много така трудно създаване на устойчиво мнозинство и вероятността за още едни предсрочни избори в някакво обозримо бъдеще, следващата година, например, според мен изглежда реална. Февруари. Вече чувам прогнози за февруари месец. Февруари, март, април. Всичко е възможно, казват. Това не е толкова важно. По-важното е, че за съжаление политиците не могат да разплетат този сложен политически ребус и до голяма степен причината е в тях, да, в лидерите на партия. Понеже споменах вчера изявление, коментар на доцент Буруджева, тя беше заедно с Кольо Колев и професор Светослав Малинов в студиото. Професор Малинов изрази мнение, че е възможно, струва му се, че е възможно да стартират преговори между формации след изборите октомври и че е абсолютно възможно да се стигне и до някакво мнозинство. Сега друг е въпрос, доколко стабилно ще бъде то.
Всичко това го разисквахме в контекста на писмото от ПП към ГЕРБ за джентълменските споразумения и така нататък. Виждате ли вие реална основа за такава комуникация? Макар и да отхвърлят в момента и двете страни Те хем не отхвърлят, хем непрекъснато пък препотвърждават някакво ниво на готовност да се коалират. Говориме за този сектор евроатлантическия, досегашните партньори, нали, които бяха. Вижте, те трябва да осъзнаят, пък и всички политици според мен, трябва да разберат, че това, че те не могат да се коалират, за да управляват, е техен проблем, не е обществен проблем. И отлива на електорат, изобщо от процеса на гласуване, според мен е по-скоро свързан с невъзможността и несъстоятелността на партиите да управляват, а не толкова с търсенето на хората непременно за нов политически субект. Просто хората се разочароват от това, че вота им не означава нищо сякаш за политиците. Те при всеки вот не могат да се съберат и да управляват. Така че, имайки предвид, че основна идея, ако щете чисто такава политически меркантилна от гледна точка на партиите, е да се съхранят и след тази криза, единственият път за тяхното съхранение, според мен, минава през възможността да управляват. Електората им иска да види това, в крайна сметка. Доцент Любанов? Да, твърде е възможно да видим разговори за съставяне на някаква нова сглобка или коалиция между ГЕРБ-СДС и Продължаваме промяната и Демократична България. Въпросът е, че на двете формации няма да им стигнат гласовете за мнозинство. Тоест някой друг трябва абсолютно ясно. Също да се прибави към уравнението. Мисля, че максимум двете коалиции могат да имат в рамките на 90, максимум 100 депутати, така че поне още една или две по-малки формации ще бъдат необходими, за да се състави такова мнозинство. Сега от Продължаваме промяната говорят за надпартиен експерт, давайки пример с Марио Драги. Аз не знам откъде се появи това всъщност с италианския случай с Марио Драги, който няма нищо общо с това, което те искат да направят всъщност. Първо, кабинета на Марио Драги завърши един 4-годишен мандат. Правителството беше съставено тогава, за да няма предсрочни избори в Италия. Оставаше една година до редовните избори. Затова това беше едно кризисно правителство. Но Марио Драги беше посочен за премиер от президента Серджо Матарела. Той беше тази фигура, която покани Драги. Сега, ако Продължаваме промяната, представят някой експерт, който те ще нарекат независим. Веднага, щом те го представят като премиер, всички ще кажат ми, това е премиера на Продължаваме промяната. Както се случи между с професор Габровски на ГЕРБ? По същия начин. Там също присъстваше идеята, че, нали, да не е ярко политическо лице. Това е много, много грешен подход. А тази колаборация между двете страни минава ли задължително през елемента антипеевски коалиция, за която ППДБ заговориха преди месец, мисля, направиха такова изявление? И до момента и Мартин Димитров в ефира ни преди седмица каза, докато не видим Борисов да се дистанцира от Пеевски, с ГЕРБ няма коалиция. И първо нека видим какъв резултат ще постигне Пеевски и ДПС ново начало на тези избори. За Дима, това е голям въпрос. За Дима антипеевски коалиция. Сега може да правиш антикоалиция срещу някого, който има една терена, силна представителност, да речем, в Народното събрание. Ако става дума за една партия, която има 10 депутати, какъв антипейски фронт можеш да направиш? Аз не мога да разбера тези опити на Продължаваме промяната и Демократична България. Да, те са поставени в една нелека ситуация. Очевидно е, че няма с кой да управляват. Затова се обръщат към ГЕРБ, но да не забравяме, че доскоро включително и те разглеждаха Борисов и Пеевски като двете страни на една монета. Аз не разбирам какво се промени през последните две години, така че да говорят за антипеевски коалиция. Борисов го забравиха като модел, който наричаха модела ГЕРБ, модела Борисов. Да не забравяме, че генерал Атанасов повтаряше многократно за Борисова държава, цитирам го буквално. Това нещо се изпари през последните две години.
и те да дължат обяснение какво се е променило през тези две години, така че да приемат Борисов и ГЕРБ за партньор в управлението. Понеже съм задавала всички тези въпроси, задавах ги след провала на ротационното правителство и обвиненията тогава, които дойдоха за мафия. И въпросът беше, ама вие допреди малко управлявахте със същата тази мафия. Отговорът обикновено е по-витиеват, е свързан с, видите ли, тежката политическа ситуация. Ние трябваше в името на промените и законодателството и движението на държавата да управляваме с тях. Ами факт е, че те движиха държавата, управляваха и ако се абстрахираме от политическите скандали, се следваше някаква логика и имаше общи гледни точки. Между другото и трите партньора. Певски управляваше също с тях, макар и... Рамо до рамо до Денков, да, беше. Денков беше премиер по редица протести. Това, че те взривяват възможността за третия партньор, за който стана дума, че ще имаме необходим трети партньор, непрекъснато така старайки се да уязват Борисов, като непременно държат да го скарат с Певски, но то едва ли ще стане, защото просто нямат... Певски и Борисов не застават един срещу друг. Те няма какво да делят. Просто това е някаква фикс идея на продължаваме промяната демократична България. Но по този начин те ликвидират възможността за трети партньор в лицето на ДПС, ако влезе в следващия парламент с достатъчно брой депутати. В крайна сметка, понеже доцента попита какво се промени, за да могат да се съберат несъбираемите преди това, промени се, пак казвам, реалността, политическата реалност. 2002 те бяха врагове, бяха идеологически противници. След избухване на войната, приоритетите са много по-различни. Ама това беше сякаш онази ос, която ги събра и направиха тази конфигурация. Сега сякаш тази ос малко отиде в периферията. Към тази ос трябва да прибавим и още една, според мен. Големите проблеми, които рефлектират и в България, са войната в Украина, нейния евентуален край, начина по който ще свърши възстановителния период и между другото миграцията. Вижте как се променя, какво се случва в Германия. Всичко това рефлектира и в България. Възможно ли е отново външно-политическите фактори, геополитиката да сближи тези формации? Аз лично, чисто журналистически, признавам си, се колебая. Този път едва ли. Аз през последните три месеца внимателно съм следял политическите изказвания на лидерите и на политиците, да, от двете формации. И аз не си спомням войната в Украина да е артикулирана по някакъв начин толкова силно от тях като тема. Други са темите през последните три месеца, вероятно и други ще бъдат темите в рамките на кампанията. Така че войната вече не може да бъде тази спойка, която да ги събере. Спойка е точната дума, да. Теми като правораздавателна реформа. Ето сега изключително много коментирахме и тук при мен тази процедура, стартирана за избор на нов главен прокурор от Висш съдебен съвет с изтекал мандат. Политически изказвания за това колко е легитимно и нелегитимно да се извършва това нещо в момента. Три законопроекта, които трябва да се приемат, казват ПП, за да си вземем парите от плана за възстановяване и устойчивост. Тези теми, които са позиционирани сега на дневен ред, могат ли да бъдат спойката, новата спойка, или няма достатъчно политическа воля от всички страни, защото искам да ви кажа, че по първия въпрос за процедурата, депутатите могат да се съберат минимум 48 подписа и да стопират тази процедура до произнасяне на Конституционния съд, разбира се, ако го сезират с тези 48 подписа. Разбира се, че може да бъде и това спойката, но вижте, преди всичко трябва да бъде изградено това мнозинство, което наистина да се обедини около някаква идеология. И в този смисъл войната не е като военни действия, имах предвид, а като геополитическа ориентация за България. Ма сякаш отмина. Включително закона, който сега се обсъжда от Възраждане, предлагането за чуждестранните агенти, става въпрос за различно геополитическо позициониране. Между Евразия, ако щете, дори пробива на Балканите, който виждаме, с политиката на Сърбия, с Македония, проевропейския път на България или залитането в сивата зона на Евразия. Това са законите, които всъщност трябва, срещу закона на Възраждане трябва да видим много ясно антимнозинство.
което между другото е вече идеологическа база да се съберат. Така че войната, пак казвам, не толкова като военни действия, като геополитическо позициониране на държавата. А що се отнася до съдебната реформа, ами то никой не се отрека от нея. Нали, от, ама до и никой нищо не прави, само извинявайте. Вижте, те пропуснаха златните си моменти да изберат състав на Висшият съдебен съвет. Нима ППДБ се надяват да бъдат по-добре разположени някога от тук насетне във времето, като брой депутати, като смисъл така за носители на власт. Как си представят те, че без да се разберат, да седнат на една маса с партньори, могат да се постигне и съдебна реформа? Защо не се съберат и защо всъщност, да, окей, те са едната страна на политическия терен, ППДБ. Да. Но има и други формации, които също трябва да изразят някаква воля. Тоест, тук да не отпращаме посоката или към Пеевски, или към Атанасов, Кирил Петков, Асен Василев. Аз говоря за всички. Всъщност, съдебните състави са били политическите формации в момента в българския парламент могат да стопират тази процедура, ако смятат, че тя е нелегитимна. Защото тя е законна, между другото, да кажем. Но е, нали, изглежда нелегитимно да се избира нов главен прокурор с изтекал мандат членове на Висшия съдебен съвет. И могат да го направят, но политическа воля няма. Никой не е проявявал. Така е. Проблема е, че добре, дори да се спре тази процедура, ще има изпълняваш функциите главен прокурор, който може да управлява като под тази длъжност изпълняваш функциите още няколко години. Защото парламента очевидно е, че много трудно, не е само да се стопира, че много трудно може да избере парламентарна квота, за която трябва 2/3 мнозинство. Така че напълно резонен ви беше въпроса, че трябва да се търси по-голямо, по-широко съгласие между, да кажа, дори всички политически партии. В целия парламент липсва това нещо. Да се намери това най-малко общократно, което да събере всички формации и да се обединят около някакъв принцип, така че наистина да излъчат парламентарна квота във Висшия съдебен съвет, за да може той вече да заработи легитимно. От тук на къде нови избори е ясно. 27 октомври идват. Аз се замислям всеки път на финала на нашите разговори с вас, политическите наблюдатели за избирателите. Всеки ден пълним телевизионния ефир с анализи, с наши журналистически коментари. И се чудя обаче на фона на всичко, което се разигра през последните два месеца. Разпада ДПС, БСП и така нататък. Заявления, регистрации, съдебни решения. Как това ще се отрази на избирателя? Вашата прогноза, даже не като толкова политически наблюдатели, а като хора, граждани, които имате своя живот неформален извън студиото, извън вашето професионално поприще. Ами аз, да, точно в ролята си на такъв обикновен гражданин, виждам как отчуждението на хората към политическия процес нараства все повече. Как това, което и започнах, идеята за несъстоятелност на тези партии да се справят, като слушам и анализите на икономистите, които категорично посочват политиците, че са виновни за редица така на успехи и за редица проблеми, които възникват, ми се струва, че този отлив е съвсем естествен. Съвсем още естествено наказват. Едва ли ще бъде много по-голям, но това е наказание от обществото към политическата класа и мисля, че политиците трябва да го разчитат най-сетне. Да чакаме нови величия тогава в следващия български парламент. Твърде възможно, ако е толкова ниска избирателна активност. Аз съм убеден, че ще бъде доста по-ниска от 2 милиона. Ще бъде по-ниска от 2 милиона. Като добавим и тези, които не подкрепят никого и недействителни бюлетини, защото резултата се изчислява от действителните гласове, тогава може да отиде към 1 800 000. Така че нека изчислим на 1 800 000 колко ще бъде избирателната бариера. Около 80-85 хиляди. Благодаря ви много за този разговор. Радвам се, че имахме достатъчно време и влязохме в една голяма част от детайлите на това, което се случва на политическата сцена. Ще ви очаквам отново, разбира се. Надявам се да е било интересно и за нашите зрители. Доцент Милен Любанов и Цветанка Андреева в студиото на Твоя ден.